Една от причините да карам Тесла е, че нямам излишни пари. Знам как звучи. Повечето хора мислят, че е точно обратното. Но когато си купих Тесла преди 3 години и половина, много хора ми казваха: няма зарядни, няма сервис, няма как да стане. Преди това карах Nissan 370Z Nismo. Страхотна кола. Но постепенно осъзнах нещо. Аз не плащах за колата, аз плащах за системата зад нея. За горивото, за поддръжката, за времето, за всички малки разходи, които не се виждат на първо четене. И тогава за първи път започнах да гледам различно. Не колко струва, а колко ефективно работи. Днес, почти 200 000 км по-късно, си давам сметка, че Тесла никога не е била най-интересната част. По-интересен беше урокът, че понякога най-скъпото решение изглежда ефтино, а най-ефтиното решение излиза най-скъпо. И че живота се променя, когато започнеш да мислиш не в покупки, а в системи.